сега най-актуалната колекция на Animoч. Идва с избор от над 30 модни аксесуара. Отново с меки, цветни, силиконови форми. Мики Маус, Мечопух и още много, много свежи идеи. Прекрасни Animoч допълнения. Но не само това. Можеш да ги носиш като пръстен или да украсиш обувките си. В три функции. Универсално чаровни. Animoч с модни аксесуари. Само от Chipotoys.